Казват, че за да се настаниш трайно в сърцето на едно момиче, трябва да правиш всякакви неща. Ала колко красота се крие в онова, което наричахме дреболии. Мъжете са наистина такива с жестовете си на внимание. Да подадат ръка, да се претекат на помощ, да проявят разбиране и търпение в какви ли не моменти, да споделят болки и разочарования. Освен това, ще се съгласите с мен, че мъжът може да не се стреми да бъде джентълмен, но рано или късно ще се появи същото онова момиче, за което иска да прави поне едно от тези неща още от първите минути. Смихвате се и широко. И знаете със сигурност, че срещата и връзката, която сте изградили, е единственият правилен избор. Защото щастието е в хармонията. А ако пък светът ни е бил широк и преди, сега сякаш е станал необятен. Защото така се измерва обичта, когато е желана, намерена и споделена. В такива моменти ние хората сме абсолютно искрени. В такива моменти ти се чувстваш ти. If it's not you, it's not